Здрасти, Любов. Разкопал съм ти цялата къща, човек. Гледай сега какво става. Здравей! Фундаментчетата във въздуха. Така. Насам. Така, това ти е изкопа от тази страна. Ей го до тук. Сега минавам от другата страна. От към пътя. И какво виждаме тука? Всичко е във въздуха. Това е положението. Ей го багера. Така. Сега за утре имаме от към входа лявата плоча. Ще подкопая фундаментите, които не са на мазето. Които са на плочата, която ляга на земята ушка. Подкопавам я. Още една машиносмяна взимам, при което Ради се включва, прави фундаменти, които ще ти обясна как ще изглеждат до вечера по телефона. И зариваме. Значи това трябва да се случи до няколко дена. И така, чао!